Най-малко двама души са загинали, а десетки други са в неизвестност след свлачеще в югозападната китайска провинция Юнан. Свлачещето в град Жаотун е станало в 6 без 10 сутринта местно време. Президентът на страната Си Цзинпин е разпоредил мащабна спасителна акция в района, който през последните седмици отбеляза доста ниски температури. Китайският вице Джан Гуо Цин ще ръководи работната група на място, отговаряща за операциите по издирване. Причината за свлачището не е ясна, но отдалеченият планински регион е податлив на такива поради местоположението си. Наводненията също са често срещани. В района има и десетки мини за въглища.